да бъде в полза на сините. 71 срещу 29 са процентите. Лековата грешка от Кристиан Димитров и възможност за Сантьяго Годой да се озове 1-1 срещу Николай Михайлов. Годой праща топката покрай Николай Михайлов. Второ попадение за Берое. Той идва в 73-та минута. Грешка от Кристиан Димитров. След това Сантьяго Годой издебна момента, в който да отнеме топката. Оттам насетне, че Берое на контратака може да нарани всеки един опонент. Цунами положи абсолютно всички усилия, за да спре Сантьяго Годой. Недостатъчно добра позиция, недостатъчно скорост от Цунами. И моменти, в които Левски изглежда контролираше събитията на терена. Берое се възползва от ситуацията, открива се